През изминалите седмици бяхме свидетели как се върна една наредба, част от бюджета на община град Добрич, за според мен едни определения, които по никакъв начин не важат за състоянието, т.е. не важат и като изискване за нашата община. Защо го казвам? Защото си направихме труда и направихме проверка в най-големите общини в България, София, Пловдив, Варна, Бургас. По идентичен начин са приети бюджетите, заедно с наредбите, без оценка на въздействието. И там тези наредби не са върнати от техните областни управители. На следващото място, ние преди 10 дни започнахме събирането на местни данъци и такси. Всеки един граждан може да си плати данъците и такси, говорим конкретно за автомобили, и ще забележи, че там данъците са по-ниски. Това е защото приложихме минималната ставка на тези данъци и така ще бъде. Тук отварям една скоба да уточня, че според юристите ние нямаме възможността, ако щете и правото, след евентуално спечелване на това дело, да правим нов облог и да пращаме повторно разликата на данъците на хората. Тоест, че ние няма да пристъпим към тази стъпка да правим нов облог в средата или там в края на годината. В никакъв случай. Ще направим нещо друго, което ни е позволено по закон и което много ясно е разписано в писмото на Националното сдружение на общините на Република България. Именно ще си потърсим правата от областния управител за тези пропуснати ползи в размер на 920 000 лева. По съдебен път, разбира се, нямаме друг вариант, освен по съдебен път. Това означава, че ако при едно такова евентуално дело бъде спечелено от наша страна, това означава, че държавата ще трябва да ни възстанови тези пропуснати ползи в размер на 920 000 лева. Като, разбира се, цялата отговорност ще носи областния управител. Не бих желал да си мисля, че това е политическо поведение в година на избори, защото по този начин се ощетяват и хората. Нали, не говорим само за бюджет на община, тук говорим за хората и тези ангажименти, които сме поели през тази година да извършим, като площадки, междублокови пространства, улици и така нататък. Но въпреки всичко, ние сме оптимисти, че отново ще се справим с бюджета и това няма да рефлектира по никакъв начин на поетите ангажименти през тази година. Включително ремонта на детските градини, които заложихме в началото на 2019 година и вече са в процес на реализация. Това е за местни данъци и такси, т.е. за наредбата. Продължаваме напред. Той е във връзка и с бюджета, който коментирах до момента. Вече сме възложили улица Димитър Ковачев. Има възлагателно писмо от преди две седмици, може би малко повече даже, преди две седмици. С възлагателно писмо на изпълнителя по договорите, които, рамковото споразумение, което имаме, сме възложили за цялостно преасфалтиране улицата Димитър Ковачев в частта от булевард Добруджа до улица Христо Ботев на този етап, като изчакването се дължи на допълнително трасе по водния цикъл, което ще бъде прокарано, те в момента вече започват да работят, от улица Орфей до булевард Добруджа, тъй като там водопровода е стар и има предпоставки за бъдещи аварии. Ние се съобразихме с това и заложихме в проекта за воден цикъл една промяна, която даде тази възможност да удължим трасето от улица Орфей до булевард Добруджа. По този начин ще имаме изцяло подновено трасе от улица Христо Ботев до булевард Добруджа и това от своя страна ни дава възможността да положим изцяло нова асфалтова настилка. Това е възложено, очакваме в рамките на 2 до 3 месеца да
така да се завърши тази улица. Отделно, разбира се, по проект за воден цикъл, не от нашия бюджет, а по проекта за воден цикъл, също ще има улици с цялостно преасфалтиране. Една такава е Агликина поляна, която вече се работи по нея. Давам пример за друга подобна, която има над 50% разкопаване. Това е улица Хан Аспарух. Така че има още няколко такива улици. В момента ги уточняваме и ще ви ги предоставим. Да ги имате и да стигнат до възможно най-много хора, да знаят кои улици ще бъдат цялостно преасфалтирани по водния цикъл. На следващото място един ангажимент, който сме си говорили още в началото на мандата, но предвид многото разходи за различни глоби, няма да се спирам конкретно, по различни причини. Една от тях беше точно невъзможността да финансираме такъв голям проект в размер на 2,5 милиона. Това беше за проекта за видеонаблюдение. През последните, т.е. втората половина на 2018 година с господин Евелин Кичев, управител на Добруджа кабел, съвместно започнахме една партньорска дейност, която вече дава резултат. А именно през изминалите месеци, т.е. през втората половина 2018 година, успяхме да реализираме общо 25 нови камери на различни точки в града. Тези точки са изкарани от нашия проект за видеонаблюдение. Добруджа кабел ги поставя на тези упоменати точки от нас. С камери с висока резолюция. Ето тук мога да ви покажа как изглеждат. И за тази услуга ние заплащаме единствено и само наем на Добруджа кабел. Тук може да видите и по-подробно как изглежда. Точките са упоменати и в дясно, съответно, в кои зони са. Искам да ви кажа, че това го смятаме за добра практика и ще продължим, като плануваме до края на годината може би още минимум 15 до 20 точки да бъдат поставени камери. Достъп до камерите имат дирекцията на МВР и нашите дежурни в общината. Така че във всеки един момент, ако не дай се Боже нещо се случи, те могат да реагират на създадената ситуация. И не на последно място, разбира се, през изминалата седмица имах покана да посетя Букурещ на срещата на високо равнище на Комитета на регионите. Като няма да се спирам подробно, но в така няколко изречения. Основната тема беше бъдещето на Европа, как, по какъв начин фондовете ще бъдат насочени. Накратко, Европейски съюз има желанието и стремежа да позволи политиките да се правят от регионите нагоре към Европейския съюз. Съответно и всички бюджети, насочени към тези региони, да дават своето отражение. Аз бих казал, че ние нямаше да можем да реализираме нито воден цикъл, нито големи мащабни инфраструктурни проекти, като булевардите Добруджа и улица Никола Петков, включително и 6-те улици тук в центъра, които ще започнем съвсем скоро. Тези проекти нямаше да можем да ги реализираме без структурните фондове на Европейския съюз. Само със собствени средства никаква възможност нямаше да имаме да ги обновим, изобщо да обновим облика на нашия град. Много голям акцент се постави върху участието на моите хора в местните политики. Оказва се, че България е на едно от последните места
където моите хора взимат активно участие. Говорим като общински съветници, като хора на изборни длъжности и така нататък. В други европейски градове и региони има млади политици от порядъка на 18 до 35 годишна възраст. За мен е изключително важно тези млади хора, които имат амбицията и желанието да се занимават с политика, да го направят и в нашите региони. Не говорим само за нашия град и област, говорим за всички региони. Надявам се това, което Европейската комисия е замислила като програми, да амбицира все повече млади хора да бъдат активни, да искат да участват самите те. И едно не лошо предложение се чу в една от залите. То беше и направено към Европейския съюз. Моите хора, които навършат 16 години, да имат право да гласуват. Това беше един от моделите, който се предполага, че ще даде стимула на тези хора да вземат по-активно участие в политиката. Така, в общи линии това, няма да ви занимавам с подробности. Имаше хубави думи, които се казаха от Мишел Бърни, който е главен преговарящ за развода на Европейския съюз. Един малък така елемент, накратко ще го споделя с вас. Той каза, че при срещата си с Найджел Фараж за преговорите относно излизането на Великобритания от Европейския съюз е попитал как си представя Великобритания периода след излизането от Европейския съюз. Та Найджел Фараж много категорично е заявил и уверено, че след като Великобритания излезе от Европейския съюз, Европейския съюз практически ще престане да съществува. Важен момент беше, на който Мишел Барне обърна внимание и акцента, който той направи, че по всякакъв възможен начин трябва да направим, да трябва да сме обединени и да отстояваме ценностите на Европейския съюз и да го запазим. Тази сутрин в нивата, в която беше голямата авария срещу помпена станция Плачедол, пристигнаха 200-300 щъркела, така че може да смятаме пролетта за открита. Преди време ви обещахме, че започваме една кампания, която трябва да завърши с коренна промяна на облика на нашия централен пазар. Тъй като един от факторите за да се свърши работата качествено е хубавото време и възможността на хората да бъдат навън и да се срещат, то именно сега е момента, в който ние ще започнем масовото допитване до гражданите на Добрич за това в каква посока трябва да се промени пазара. Днес най-вероятно на сайта на общината ще качим анкетата. Аз ви призовавам всички да я споделите на сайтовете на вашите медии, защото все пак е изключително важно да достигнем до колкото може повече хора. Ще има и анкетьори, които на хартиен носител физически ще анкетират хора. Така или иначе, ние ще направим всичко по силите си да стигнем до повече граждани на Добрич. Като това ще продължи приблизително около месец. До края на април ние ще трябва да сме вече обработили данните от анкетата, да сме съставили окончателната концепция, въз основа на която ще напишем задание за архитектурен конкурс. И нашата смела цел е на 1 май архитектурния конкурс да стартира, за да може до края на юни да имаме готов идеен архитектурен проект за нов пазар. Не знам дали си спомняте, но идеята е визията да обхване не само площадката на пазара такава, каквато съществува в момента, но да посочим как бихме желали да бъдат променени и всички улици, които водят до пазара. Представяйте си цялото пространство от автогарата до пешеходната зона в центъра. Това са улиците Гоце Делчев,
сега ще си ги спомня, генерал Дондуков, успоредната на Дондуков, как беше покрай джамията. От другата страна Охрид, Даме Груев, разбира се, отец Паисий, защото тя е доста, как да кажа, подлежи на дискусия, тъй като от една страна тя е страшно натоварена улица, от друга страна няма друг път, по който пешеходният трафик да стигне до пазара и да се тръгне от него. Така че тя трябва да бъде сериозно обмислена също. Подлеза под отец Паисий, разбира се. Всичко това ще бъде обект на личното участие на всеки гражданин на Добрич с идеи как трябва да бъде променено и след това обект на архитектурно проектиране. Всеки град си има своето място за италианска пица. За Добрич това е Пица Италия. Приготвени по оригинална италианска рецепта с най-качествените продукти от най-добрите майстори. Наистина вкусна, наистина италианска. Пица Италия. Пица Бонисима. Поръчайте на телефон 0892 999 192. Фирма Свет. Продажба и сервиз на пожарогасители. Изграждане и поддръжка на системи за пожароизвестяване. Повече информация на svet-bg.com и на телефон 0888 38 4521. Аз ще започна с актуализацията на инвестиционната програма, която в момента тече. В тази връзка на 8 март публикувахме покана до нашите съграждани във връзка с подаване на заявления за финансов интерес и финансова помощ по отношение на енергийно обновяване на многофамилни жилищни сгради. Както стана ясно и от поканата, и от връзката, която направихме с собствениците на жилища, на 12 март ние обявихме информационна кампания и я проведохме в 16 часа в залата на общината, където имаше голям интерес от нашите съграждани. Бих искала чрез вас само да напомня, че срока на подаване на заявление е 30 април, така че всички от тези, които желаят да подадат своите заявления, трябва да го направят в този срок. Отново ще напомня само за допустимите сгради, многофамилни жилищни сгради, които са проектирани преди 26 април 1999 година, жилищни сгради с не повече от 35 самостоятелни обекта, които касаят индустриалния способ, а именно така наречените едропанелно жилищно строителство, пакето повдигащи плочи, едропанелният кофраж. Задължително заявленията трябва да бъдат подадени, отново искам да обърна внимание, за целите сгради. След като изтече този срок, има работна комисия, която ще ги оцени по допустимост и след това ще ги класира съобразно критериите, които са абсолютно идентични, както предходната кампания, която направихме и прием 2016 година. След като те бъдат оценени, ще бъдат подадени, както са насоките на управляващия орган от общината, от тяхно име, фишове, които ще бъдат вписани в приоритет енергийна ефективност на инвестиционната програма. Междувременно предстои оценка на всички инвестиционни програми в страната и съобразно свободният ресурс и приоритетите, по които можем да кандидатстваме, а те са социална инфраструктура, културна инфраструктура и енергийна ефективност, ние ще направим своето проектно предложение и ще кандидатстваме по всяка вероятност, може би около 11 сгради като квадратура ще влязат, но това е мое предположение, както предходния проект, който беше за 3 милиона лева. Тоест, зависи от това каква ще бъде оценката и какъв ще бъде свободния ресурс. В тази връзка бих искала да кажа по отношение на санирането по национална програма. В основната страница на общината, в лявата й част, има каре актуално и там има виж всички.
сме публикували справка за напредъка, как точно се движи националната програма и тя е към 11 март. Общината има ангажимента всяка седмица да актуализира този списък, за да могат всички граждани да се информират за актуалното състояние, как се движат техните блокове. Тъй като вече пролетта е факт и започнаха своята дейност сезонните тераси, бих искала отново чрез вас да информирам всички собственици на сезонни тераси, че следва да подадат своите заявления за разрешение за поставянето им, защото много често те забравят или се бавят и след проверки от наша страна на контролните органи става ясно, че те не са подали своите разрешения за поставяне, съответно не са обложени и не са платили своите такси. От тази седмица почва съвместна проверка с дирекцията, която е за устройство на територията и строителен контрол и икономическо развитие, за да можем да видим всъщност кой каква площ ползва и съответно да бъдат съставени констативни протоколи за онези търговци, които не са спазили своите задължения. За кафемашините по същия начин стои открит въпроса. Там много често се забравят тези техни ангажименти. По отношение на следващия ни проект, който подготвяме, бих искала да ви информирам. Това е приюта, който се намира на Хан Кардам 13. Вече ни е предаден проекта. Проектът е подаден за съгласуване в Националния институт за недвижимо и културно наследство, след което съгласуване ще бъде изисквано и разрешение за строеж и като бъде комплектована цялата преписка, ще подадем информация към общински бюджет точно каква ще бъде стойността на бюджета. Съответно, след като получим разрешение за кандидатстваме, ще подадем и нашето проектно предложение към управляващият орган. Във връзка с проекта, който е градска среда, както ние се го наричаме, шесте улици, които включват Теменуга, Детелина, Кирил и Методий, Георги Кирков, Максим Горки и Стоян Михайловски, комисията е приключила своята работа, подготвя доклада, който трябва да представи на кмета и в случай на одобрение от негова страна се надяваме сряда да имаме решение за одобрени изпълнители, съответно да върви процедурата по тяхното обжалване, както се е по закона за обществени поръчки, изключване на договори и започване на същинска работа. Следващия проект, който е в процес на оценка в междинно звено, това е транспортният проект за транспортната инфраструктура, където са включени двете улици Панайот Китов и булевард Добричка и Попея. Отстранили сме своите пропуските, които те констатираха и очакваме тяхното решение. На 14-ти направихме заседание на консултативния съвет по туризъм, където ще предложим на Общинския съвет и програмата за развитие на туризма нашите предложения във връзка с дейността 2019 година, като отново консултативният съвет се консолидира върху нашето предложение да продължи своето развитие европейският младежки поп-рок конкурс Сарандев. Имаше доста така спорови дебати, но така или иначе единодушно се взе това решение. И последно, което бих искала да ви съобщя, това, което вече общината съобщи, това е одобрението от ПУДОС на битова канализация в квартал Рилци. В момента подготвяме с техническа дирекция, обсъждаме частите по проекта, техническото задание, за да можем да маркираме параметрите, по които да изготвим обществената поръчка и да изберем избора на изпълнител за строително-монтажните работи за първи етап на битова канализация. На малко на темата местни данъци и такси, която господин Йорданов започна в началото. Облога за местните данъци и такси беше направен на 5 март, така че от 6 март гражданите на Добрич имат възможността да заплащат своите задължения към местния бюджет. Задълженията за данък МПС, както стана ясно, са по най-низките съществуващи в закона ставки. Такова е изискването на закона, ако наредбата не е приета до 31 януари. Тя беше приета, но поред причини в момента не е действаща. До 30 април е срока за заплащане на местните данъци и такси с 5% отстъпка. А в момента размера на задълженията всеки гражданин може да провери на сайта на общината, ако има пин-код взет от дирекция местни данъци и такси.
Също така може да го направи в всички офиси на Български пощи и ако ползва EasyPay или ePay като начин на заплащане, там също е налична актуалната информация за данъчните задължения. Разпространението на съобщенията на хартия ще бъде направено следващата седмица, надявам се още в първите дни на следващата седмица. Отново избрания изпълнител е Български пощи АД, с които работим вече много години успешно. Те ще имат задачата да разпечатат, да пликоват и да разнесат до гражданите над 67 000 съобщения за дължими месечни данъци и такси. Горе-долу това е по местните данъци. Приходите към 28 февруари, които ще споделя с вас, всъщност са направени преди да бъде извършено блога, така че към този момент са плащани общо взето дължими задължения от предходни години. Актуални са само данъците за придобиване на имущество и за таксиметров превоз, които са текущи. И прихода към 28 февруари е 632 728 лева, което е 8% от годишния план, а спрямо същия период на миналата година 56%. Такса битови отпадъци още по-малко, прихода е 231 700, което е 4% от годишния ни план и е 27% от същия период на миналата година. Така очевидно тази година, ако искаме, а пък ние искаме и ще се постараем да не променяме бюджета и заложените планираните приходи, акцента следва да бъде събираемост и това ще бъде нашата основна задача през цялата година. Тоест, от тук нататък всяко желание за получаване на данъчна оценка ще бъде предхождано от проверка на типа конструкция. Знаете, че една промяна в типа конструкция води до облог 5 години назад върху променената конструкция, но така или иначе ние нямаме друг избор, освен да се акцентираме върху събираемост, отново с всички възможни методи, включително и частните съдебни изпълнители, толкова ни любими на гражданите, но за нас това е начин в крайна сметка да изпълняваме приходната част на бюджета при условията, в които сме поставени. На второ место, през миналата седмица публикувахме едно съобщение до граждани, семейства и домакинства, които са включени в списъка за настаняване в общински жилища. Говорим за списъка за 2018 година. Всички тези лица, които са включени в списъка, а не са настанени към момента, следва да подадат една декларация в общината, че техните данни все още са актуални. Срока е до 31 март, т.е. разполагат до края на месеца с време да подадат тази декларация. По принцип последствията по наредба са, че трябва, че ще отпаднат от списъка. Такива бяха последствията и миналата година, но понеже го въведохме за пръв път като изискване, миналата година направихме компромисно решение и не свалихме от списъка лицата, които не подадаха декларации. Тази година отново чакаме до 31 март всички хора да актуализират своите данни, защото в крайна сметка миналата година резултата беше, че от близо 700 имена в списъка ние получихме около 10 декларации с актуални данни, т.е. хората заявиха, че все още имат нужда от жилище. Новия списък за 2019 беше публикуван, по него постъпиха много възражения в законовия срок. В момента все още комисията не се е произнесла по тези възражения на лица, които по една или друга причина не са включени в списъка. Така че в най-кратки срокове, когато комисията се произнесе, ще бъде публикуван и актуалния списък на лица за 2019 година. И на последно място, понеже в медиите се разпространи някакъв текст от прокуратурата за някакви установени нарушения по жилищно настаняване в община Добрич, по наредбата или по преписки за настаняване в резервни жилища. За целта трябва да ви кажа, че нашата наредба за жилищно настаняване беше проверена от прокуратурата и в момента тече делото, по което те проверяват, но едни чисто редакционни текстове в самата наредба по отношение на израза български граждани, тяхното предложение да отпадне израза български, по отношение възможността, когато не е заплатено жилището, кмета да прекрати продажбата със своя заповед, счита, че това е правомощие на общинския съвет. Тоест такива едни чисто редакционни текстове, които ние дори сме се съгласили с по-голямата част от тях и в момента правиме проект, в който всички тези техни съображения са взети в предвид, но всъщност проверка по същество, по преписки, по настаняване на лица към момента при нас не е дошла и не е правена. Така че не мога да отговоря на въпроса какво има предвид прокуратурата, като казва установени нарушения при настаняване на лица в резервни жилища и така нататък. Просто такава проверка към момента не е стигнала до нас.
И като че ли толкова от мен за сега. Индустри Монтаж Сервис България ООД търси да назначи работници на постоянен трудов договор за работа в град Кил, Германия. Фирмата предлага дългосрочна заетост, социална осигуровка, осигурени квартира и транспорт. За повече информация телефон 089 675 3331 или на адрес град Добрич, булевард Русия 15, офис 3. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.